насочил през конференцията на старши треньор на Болта Станимир Стоилов след победата на Мексик с 4-0. Първо коментар на господин Стоилов за матча, след това е вашите въпроси към него. Смятам, че заслужена победа на нашия отбор. През първото по време, когато отборът на Нефтомин беше добре групиран, не можахме достатъчно активно нападателите да създадат повече положения за гол и да реализираме. Така че очаквам много повече от такъвщите ни футболисти. През второто по време, че след 2-0 особено имаше доста така, и ситуации, и пространство за нас, където ми беше значително по-лесно. Също така подозявам отбора на Нефтомин за бойната игра. Мисля, че стана един добър матч, който още предказвам нашия бързо с любов случай. Въпроси? Скандал. Господин Стоилов, ако изключим сега този матч за купата пак с Нефтомин, предстоят, ако не се лъжа, три поредни достойния на Ботев, две от които в София, едно Гоце Делчев. Така, на колко точки бихте бил доволен от тези тежки мачове? Ами, предстои така първо последен кръг от първенството, преди основно за мача с Локомотив София, който отбор наистина е в подем тази последните месеци. Но крайна сметка, после ще правим сметки, най-важно е всеки мач Ботев да играе в собствения си футбол, да излиза за така да излиза да търси победата. Аз винаги съм доволен, когато печелим. Да, някой път, ако играем на добро ниво и ни спечелим, пак можем да бъдем доволни, но основно целта ще е всеки мач да търси естествено победа. Но сега искам първо да изиграем матча за купата. Матч, в който ще отсъстват и националите. Някои играчи ще получат шанс за изява да видим така, на какво ниво си и какво може да покажат на хората. Така че да не правим сметки, по-важно е Ботев да мисли сега за матча за купата и след това вече матч, както казвам, следващия матч. С оглед на това, надявам се нападните да повишат доста нивото, защото имаме така, нужда от голове, за да може Ботев да е познатия отбор. Последните едно-две гостуване не можахме и да отбележим голове, което не е добре. То не се видя при затворената защита на Нефтомин през първото поемане, също имаме проблеми в завършната фаза. Играчите ни, част от играчите нали, не можаха да получат напълни обороти. Те са Ловчински получи шанс след контузия да почне да трупа спортна форма, за да може наистина да имаше две-три възможности. За жалост вратаря тях не беше повече от блестящ днешния ден и момчето си заслужи така овации. Други въпроси? Благодаря за